Добре, камерата работи, ти човек, когато решите. Ми, да ти пляскам или няма нужда вече? Пусни, да се знае. Добре. Ух, така. Здравейте, дами и господа! Вие гледате Разкошно. Аз съм Митко Павлов, а днес ще ви срещна с популярния естраден певец Владимир Ампов, графа. Здравей, Влади! Здравей! Може ли на ти? Можеш, разбира се. Не се познаваме, но те чувствам близък. Никога не съм те виждал. Между другото, искам ти благодаря, че съм тук отляво, защото си харесвам повече левия профил. Мисля, че е решение на операторите, на оператора в случая ден, но както иде. Нали не мириша, че ядох с чесън нещо и... Добре си. Затова има и разстояние все пак между нас. Ти си графа. Така ви казват. Хубаво е, но не е готово, както се казваше в нета по едно време. Между другото, не спряха. Не спряха. Супер много реклама правят. Много добре. А мислил ли си, всъщност скоро правил ли си ремонт у вас? Не, но трябва да направя. А Мария, вашата съпруга, твоята съпруга, т.е. какво мисли за кариерата ти? Подкрепяме между другото. Но харчи ли тя много на градско? Скромно е. Това е прекрасно. А децата, какво мислят за твоята музика? Те харчат много. На времето имаш огромен успех с албума Боздоган. А колко албума имаш общо? Броил ли си ги? Абе, всеки път се бъркам. 12 или 13 са, нещо такова. Това пак е добре, защото и Поли Генова се видях с нея, тя още няма един. Предстои да излезе. А пък е, и селебрити. Добре, ти имаше период... Бременна. Моля? Бременна. Не ли чеше между другото, но как да е. Имаше период, в който записваше песни само с едно име. Ти знаеш повече от мен, естествено. Глава Боза Мандарини. Приключи ли този период и трябва да продължи? Не, продължава той. Не видим никой враг. Сега имам огън. Огън да те гори. А задавал ли си някога въпроса или по-скоро сблъсквал ли си се за кого се пишат по-лесно песни? За хомосексуални изпълнители или за хетеросексуални изпълнители или няма абсолютно никакво значение? Мисля, че няма никакво значение, защото любовта е навсякъде. Виж колко ще боя на отговор. Да, но е факт. И ако обичаш някой, пусни го да си отиде. Ако държи на тебе, ще се върне. Но да не ставаме твърде романтични. Да, кога загуби девствеността си? Коя година? 93-та година. Миналия век. Имаш ли музика или... На сухо, без музика. Ами нямаше ток, защото беше в каравана. Нямаше ток? Нямаше ток и нямаше музика. Не беше много романтично, между другото, но бях много щастлив, че вече бях правил секс с момиче. Страхотно. Ими то си е страхотно, между другото. Аз и с момче, като правих секс, пак не беше страхотно. Много хубаво, много готино това. Как се казва това? Пилю, това се казва пилю. Ако трябва да поговорим честно и ако до този момент сме криели някакви неща едни от други, един от друг, т.е. ти не бихме искали повече да е така, ти колата, която караш, дизел ли е или бензин? Че, се замислих върху това, което казах. Какво ме попита? Дали колата, която караш, е дизел или бензин? Ами, дизел е, но ще я продавам. Окей, аз трябва да отида на майстор, но това няма много голямо значение. Колко харчи имаш и представа? 12 на 100 харчи, при 180. Не е малко голям данък има. При 180. Значи данък. 12, при 180. Не е позволено се карта. Германия, окей. Така, добре, Лили... Значи това е между другото страхотен мит за Германия. И можеш ли да ми кажеш какво не ти е наред? Ами, да задълбая ли или не? Не знам, твой избор. Ще задълбая, ако ти кажа. Смисля, че ще стане много минорно и тежко. Ще стане много тежко. Ми, нека тежко да излезем тогава от тази баханалия, в която се замесихме. Това е последния въпрос. И ако ти искаш нещо да ме питаш мен, аз нямам повече въпроси. Какъв беше въпрос? Какво не ти е наред? Не, като цяло, отстрани погледнато всичко ми е наред. Ама отстрани? Да. Не, всичко ми е наред. Принципно имам някакви моменти, в които прекалено много разсъждавам върху живота и изпадам в такива странни състояния, но може би това е нормално за творците, не знам. Не си се обърнал към хероина, така че... Пак... Не бе, не съм пробвал. Не, казвам, че все пак е и похвално. А нещо да ме питаш мен, искаш ли? Аз се изчерпах. Наистина ли? Да.